Тук вече съм, отминах пристанището на Ретимно, вече съм на едно малко, може да се каже, градски плаж, една прекрасна алея. За мен това е центъра на градчето. С много магазини, пак с заведение, но не може би не толкова удачни, колкото ние на крайбрежната. Предполагам, че това, което се вижда, е градски плаж. Хубаво местенце, но понеже ме напече жегата, ще се върна след малко на пристанището, където имаше много тарикатски заведения и където просто няма логика да си в Ретимно и да не седнеш. Нямаш извинение да си в Ретимно и да не седнеш. Така че се върна след малко там и ще изпия една бира в една такава пасатозарска, газарска атмосфера. Това фактически. Приключвам след малко обиколката тук по Ретимно, по алейката и се връщам там, където си бех решил преди това да отида. Ето го тук. Това е фактически тревичката, това е